И какво става, хора, ви си във втория епизод на честновата поредия в си мобайл. Имаме коинс пък с джемовете. Чай първо безплатните неща ги оберем, защото аз не съм ги обирал. Тук безплатни неща няма. Без няма. Ето го. Казвам, че има едно безплатно. Така. И време за 9-8 пакет. Тук няма нищо да се падне. И е време! Моля се, хора. Да икона. Искам да е над 102. Хърватия, Модрич! Гвардио 100! Гвардио 100! Пак става Гвардио 100. Пак става. Пак горе-долу. Става наистина, става. Така, да ги видим тези неща. Елате, тук на Black Exchange. Не. 500 имам точно. 500. То 500 за нищо. Ето имаме една икона 100 тачка, дами и господа. Ето я, Йошко Гвардио. Исках нещо по-хубаво, исках Модрич, да ми се падне. Модрич колко беше? Искам да видя Модрич колко беше. Ей, сега ще напиша Модрич. Имам коинс. Ще има нови попълнения, сами господа. Да знаете, ще има нови попълнения. Я виждам Модрич. Не бе. Майко. Как ще му сбъркам името? Модрич си беше добра. Его Модрич, можеш ми спадне с той петичка. Ама не. Его единия, ще го вземем този. На първа сложим Йошко Гвардио. Нямам търпение. Първа сложим Йошко Гвардио. 100 тачка с Йошко Гвардио. Пада му оверал. What как ми пада оверал, бе? Добре, за първи. За той, че ме на експенс. Как не спира да пишат. Първо на безплатното нещо. Ще вземем тая контакт пиян. Не има нещо. И е време. 170. Така може ли нещо 90 и нещо да... Вига! Виж ли? Виж ли, нали? Да, виж ли? Ще мога ли да го отворя още един път този пакет? Да? What? Мога да го отворя още един път. 2000. Още един път 2000. What? Какво? Играта бъгна. Дами господа, играта бъгна. Дайте пак. Пак отиваме да го отваряме. Играта бъгна, наистина. Ули. Моля са. Сега. Дима 100 тачка да я проведем. Една супер сутачка. Така, няма това, което искам. 91 най-големия. Колкото събрахме, толкова събрахме. 2 милиона. Пак става. Как толкова бързо стана? Така. И имам изненада. Това са тук. Която взимаме Вържил Ван Дайк. Трябва да бъде. Взимаме Вържил Ван Дайк. Така. 0 станах. На 0 станах, майко. Така.
Сменяме. Я ще го ранкъпна. Да го видим. Вече е 100 ерал. Така. Скил, дефендинг. Ще му дигнем в дефендинга. И тук да е Йошко. И на него да му вдигнем ранкъпа. Така. И едно трябва да е вече. Йошко Гвардио. Пасинг ще му даде на пасинга. И е време новото попълнение. Дясното крило. Да го купим. Той е Лерой Той е Гнабри. Гнабри е бил, бе. 103. Имам кон за повече. 104. Дай 103. Или 104. 103 пак са вдига. Тук нямам кой са. 55. Какво ще ми стана това? Добре. Конфърм. И чакаме. Най-сетне да стане Гнабри. Да отиде в нашият отбор. Майко, много почнах да събирам коинс. Трябва. Лерой Сане ще отиде тук вдясно. И това е. Ако взема тази тренинга е за кой да бъде тренинг? Дайте за хол първо да го вдигнем на 10. То, дриблинг бил. Ще има бая дриблинг. Така. Аре няма да се купи. Няма. Сега да ви уточня. Тук нищо не играем. Тук взех. Седих са. Ще имаме един пакет, който ще го отваряме. Тук отварям, нищо не се дава, само кои си джемове. Тук галерията. И поне сетих. Имаме да ги отворим. Имаме наистина. Време. Трябва 100 евро. 100 евро трябва. Бандор. Yes. Испания. СВ. Атлетико Мадрид. 99 аз пиликуета. Някой мога да продаме. Те са непродаваеми ли, бе? Що? Що са непродаваеми? Его Мертенс, его Аспиликуета, его Урис. Що? Чай, ще го продам. Защо не са непродаваеми? Не, обак. Трябваше другите евент. То се продава. Няма да е Сането. Сането някак. Не, Гнабри. Няма как да сме го взели. Да, това е едното. Дето сега го взех. Лиг. Ту. Значи тук ще играе. Що трябва да взима? Ето и ще взимам. Яко ще ми е той, Осимен, да. 2 мача и 2 тренировки. Осимен ще бъде. 60-та минута. Бокс, пумбол, сингъл, таргет, добре. Лесно, Осимен. Значи, другия епизод, чакай ти, още един пак е такъв. Поне един, да. 162. Пиши долу в коментарите кой да сменя. Аз знам кой да сменя. Ще сменя Диего Далот. Но да видим първо
тук ще събира 600, ще видим, да ще ми даде хубав ръб. Това да ги събира. Другото, то сме че ни е сменен. Атаката не я пипаме. Тук можем да пипнем този или този. Не, Джерак стои. Хол ще го пипнем, ще го махнем. Друг, който ще махнем е Диодало. И облак. Това е. Хол, Дало и облак. Те са сменените. И това беше за епизода. Чакам този да ми дойде в отбора, ама няма да ви. Тъй, че... Добре. Ако купя 104-ката... Купя 104-ката искам да видя про. Че не мога да цъкна. Цъкна 104-ката. Лъчик. Само той на синьо, бе. Имам от. Симсис. Той 4 може. Как че са може и 104? Ето са. Готов е. 104. Лерой се неща да кажа. Серж Гнабри. И е време. Смяна. И е 102, брат. Какво да правя по силите си? Пак си е 102. Пак. И да. Точно правя на Гнабри. И 16. Имам ги, ама аз чуя коста. Така, сменя. Кой сега подобря? Да, Гнабри. Гнабри си е много добър. 102. Ми го това. 104, 102, 103. Че за сега отбора стабилка. И това беше за епизода. Аз бях Милен. Бъдете се. Ако не сте и лъкнете видеото. Чао!